Добро утро! Епизод номер 368 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поян Петров и темата за тази сутрин е масажиране на фактите. Под масажиране на фактите имам предвид изопачаване, разтягане, тълкуване по начин, по който се отдалечава от същността на това, което е имате като факти пред себе си. И то е в две основни посоки. На първо място, осъзнато, целенасочено масажиране на фактите и тяхното изопачаване. Другото е неосъзнато. Аз ще говоря само за второто. Първото въобще не ми се говори за него. Тоест тогава, когато човек умишлено изопачава фактите, нали, той очевидно има някаква цел за да го прави. Типично това се случва в два основни отдела. Чуя се дали да ги кажа. Няма да ги кажа за сега. В два основни отдела има такова масажиране. Може би вие сами се досещате. В два основни отдела на всяка една компания има такова масажиране на фактите. Целенасочено. Аз обаче ще говоря това, което се случва във всички останали отдели, включително и в тези два. Айде да кажем, това са търговския и отдел маркетинг. Там числата и цифрите се изопачават по всякакъв творчески начин. Понякога се достига и до финансите, където се проявява масажирането на фактите, се изразява в креативно счетоводство. Но сега този подкаст ще бъде посветен на изопачаването или масажирането на фактите, което се получава на всички други места. Ще ви дам два конкретни примера и съответно вие като ръководител на екип да видите дали вие не ги масажирате тези факти и изопачавате и хората от вашия екип. Нека да използвам един конкретен случай тогава, когато провеждате някаква среща и казвате си мнението. И мнението ви обаче хората го разбират като едва ли не някакъв факт, т.е. изопачават го. И още по-конкретен пример, да речем, че имате оперативка и казвате на вашия някой от вашия отдел човешки ресурси, че определена обява не ви харесва по начина, по който е пусната обява за нови за нова позиция. И вие казвате, че тази позиция не е формулирана по начина, по който искат, нали, желаете да видите. Т.е. вие просто казвате, че не я харесвате по начина, по който е формирана. Хората от човешки ресурси обаче директно спират обявата. Защо? Защото това, че не я харесвате, го възприемат като, нали, трябва да бъде спряна в сегашния формат. Това е един конкретен случай, но буквално е за всичко останало. Казвате си мнението, и след това хората, какви са фактите, че имате определено мнение? Хората обаче го разтягат, преекспонират, говорят си сами със себе си или по коридорите и тълкуват мнението, т.е. разтягат и масажират фактите. А фактите са, че просто един човек си е казал мнението, че определено обява не му харесва. Не е казал тя да бъде спряна. И оттам почват всички проблеми. Нека да видя. И това е неосъзнато. Тоест, реално в този случай самите хора, с които работите, те масажират и изопачават фактите. Тоест, бъркат мнението ви с нареждане. Друг такъв конкретен пример. Естествено, във всички случаи тогава, когато давате обратна връзка. Вие казвате, че нещо искате да бъде подобрено. Хората го тълкуват, че им казвате, че не могат да си вършат работата. Пак масажират фактите. Въпросът е защо го правят? Правят го поради различни причини, поради това, че се опитват, обикновено когато се чувстват обвинени, че не са си свършили добре работата, се опитват, нали, да се скрият зад някаква интерпретация и така нататък и така нататък. И естествено ще много е лесно да видите, че някой друг масажира фактите около вас и ги изопачава, но истинската работа е да видите вие дали сам не изопачавате и не масажирате фактите. Нека да се върна към този конкретен пример с това, че вие си давате мнението, че определена позиция по начин, по който е формулирана, не ви харесва. От HR-а спират позицията и те какво правят? Просто спират. Сега вие може да си предположите, че тя ги е страх, че не са си свършили работата или че ги обвиняват, или си мислите, че ги обвинявате в некомпетентност и така нататък, и става едно движение, едно и ние диалози, които се извършват единствено във вашата или в тяхната глава. Кой е антидота на това масажиране и изопачаване на фактите? Едно. Един е антидота и то е директна комуникация. И основното нещо е, че много лесно може да забележите някой друг как тълкува и изопачава фактите. Въпросът е на първо място вие да обърнете внимание дали вие не го правите. И второто нещо,
няма заместител на директната комуникация. Това да видите по какъв начин спомагате, когато има изучаване на фактите, да видите хората защо го правят. В повечето случаи, ако приемете, че е добронамерно, те, и ако приемете, че имат на 100% искат да си свършат работата, това изопачаване и масажиране на фактите всъщност е някаква форма на справяне с работата им. И по-скоро бягство от това да бъдат обвинени, да бъдат така сложени в позиция, в която едва ли не вършат добре нещата. Това беше за днес. Масажиране на фактите, изопачаване, разтягане. Пак, като за финал ще ви кажа, няма, дори да го забележите в хората около вас, вижте вие дали не го правите това нещо без да искате. И антидота е непрекъснато, всъщност директната комуникация в две основни направления, търсене и даване на обратна връзка. Все повече и повече си мисля, че нещата са много прости и въпреки това не се служат и не се правят в екипите поради всякакви причини. И затова и в следващите подкасти ще се опитвам да упростявам нещата. И тогава, когато забележите такова изопачаване, масажиране на фактите, а другото нещо, което и с това ще завърша, е много важно, да предположите добро намерение. Че някой е масажирал фактите, не е злонамерено, а просто имал някакво добро намерение. И оттам да стартирате. Това беше за днес епизод 368. Книгата Студент дъжд за менеджери може да я намерите във всички по-големи книжарници, в интернет, като напишете Студент дъжд за менеджери. На 17 ще има представяне на книгата в Лимакон в Пловдив, а на 18 мисля, че все още има и места за отвореното обучение, ефективна комуникация и мотивация за ръководители на екипи. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!